Видим сега скърца ли нещо. Нищо не скърца. Тук. Ти клатя го цялото го огъвам. Силно го клатя. Единствено нещо, което скърца е, което издава шум е това. Друго не скърца. Дръжката също. Огъвам го максимално. То няма как да не се огъва, защото е някакво стърчащо. Звука на вратата е добър. Всичко е наред.